днеска последно заседание. Да благодаря на всички вас, медиите, които ни отразяват повече от 2 години. Направихме доста, сигурно можеше и повече. Да пожелаем успех на служебното правителство. Най-вероятно в петък ще стане смяната, така че имайте готовност. Излишъка към януари ще достигне 1 милиард, така че всякакви оценки от нашите опоненти се надявам да постигнат нашите резултати и тогава би ги приел с радост.